Уроци по Бхакти йога. Йога чрез богоотдаденост. С вами Вивекананда. Ще разгледаме йога, практикувана по пътя на богоотдадеността. Все пак помнете, че една и съща система не би удовлетворила всекиго. Бих искал да ви представя различни духовни системи и идеали, за да можете да намерите онази, която ви подхожда най-много. Дори и някои от тях да не са за вас, може би други биха били. Трябва да станем хармонични същества и да развием в еднаква степен своята физическа, духовна, интелектуална и действена или активна страна. Обикновенно отделните нации и индивиди притежават само една от тези страни и не могат да разберат останалите. Те се развиват според един идеал по такъв начин, че са неспособни да видят никой друг.